Това в превод трябва да е здрасти, брат. Сетих се наскоро за една лична история в халите. Влизам на 14 февруари да си опаковам един подарък, не да купувам цвете. И отивам при цветарката и има един човек, който започна да я соли, ама мега много. Почна да я соли нещо да бърза, тя му казвам, аз имам работа. Той, ама чакай малко, това дето аз ти го казвам, не е ли работа? И не ме съответно, веднага ми се включва чувството за справедливост и му казвам, господине, днеска сега все пак е празник, нали, Свети Валентин. Ако може малко по-възпитано, жената не ви е длъжна. Но разбира се, нашият живот в това отношение сме невъзмутими и колкото си по-нагъл, толкова повече ти си мислиш, че успяваш в живота. Той вместо да се засрами, дойде на 10 см от лицето ми и започна само да повтаря едно и също нещо като развален грамофон. Ей гейчо, ей гейчо, ей гейчо, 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 ми като не ти харесва, емигрирай бе. Гейчо. Това официално е най-големия задник, който срещнах в тази календарна година. Край на историята. Та се замислих за задниците. Всъщност те не осъзнават, че са задници. Те си мислят, че са напористи и че си отстояват правата. Правя този клип, защото съм убеден, че много задници ще гледат този клип и ще си кажат след като го изгледат целия... Ами аз май не искам вече да съм задник. Сега извинявайте предварително, ако някъде звуча като задник. Първо дело, което те прави задник, за мен е да паркираш на място на инвалиди. Това е доста честа практика в страната, в която законите са просто една така хубава врата в поле. Най-големите задници дори си оставят и джетовете на инвалидни места. Някак си имам чувството обаче, че те дърпат съдбата по този начин за опашката и тя няма много да ги бави и накрая те наистина ще станат такива. Необятната душа на колата на собственика RV000001 също има един леко задничен привкус. Ако гледаш този клип и си задник, брат, изгледай го до край. Убеден съм, че ти можеш да станеш от пичовете. Ай, бъди спокоен, има много по-големи измерения на това ти да си задник. Само слушай какво става нататък. Две, вземаш си безплатна инвалидна винетка без да си инвалид. Както провериха господари.com, майбахът на господин Веселин Марешки има винетка за правоимащ, което буквално значи инвалидна такава. Излишно е да ви казвам какъв е според мен господин Марешки, защото вече сигурно вие се досещате от контекста на клипа. 3. Да си оставяш и хвърляш буклука където не трябва, те прави задник. Ма те чистят ти без това, бе. А те всички хвърлят. А, тук е България, бе, човек. Тук не е Европа. Това е малко българина е така. Ако видя някой да си хвърля буклук не в кошче и съм готов за разправия, винаги му правя забележка. Наглецът, разбира се, мисли, че ако се съгласи с теб, той по този начин ще покаже слабост. Ако искаш у вас да ти бъде катун, индианецо, нека да ти бъде само у вас катун. Но имай предвид, че аз живея на същото място и вървя по същите тротуари и това място е точно толкова мое, колкото и твое. А това се отнася и също за хора, които не си събират акитата на кучетата. Село! Село! Плочката на тротуара не е пръст и акото няма да натори камъка, нали се сещаш? Оборското ти възпитание пречи на хората и на техните обувки. Дано до края на живота си, за да ти дойде акъла, ти да настъпваш акита. Задник такъв. Ако и вас не събраните акита на кучета ви дразнят, цъкнете един сабскрайб на канала, приятели, защото тук сме само такива хора. Наградете се, разбира се, и с една камбанка, за да можете първи да разбирате за моето най-ново творчество. Мирси. Четвърто е най-гадно. Да пикаеш навсякъде в публична туалетна. Тези места са видяли толкова много. Имам чувството, че всеки влиза вътре, за да прави гадно на следващия. Единият оцелил чиния. Другия напълнил кошчето. Третия се заиграл на стената, калиграфията усвоил. Използвана хартия виси залепяна на тавана, някой друг пък нямал хартия, пък замазал по стената и това е само в женската. Смятай в мъжката какво е, брато. Както си пазим туалетните, така си и пазим страната и ето защо сме държава пълна с задници. Не използваш продуктите на Single Cell. Какво? Какво? Искаш да ми кажеш, че като не използвам добавките на Single Cell, автоматично веднага се превръщам в задник? Разбира се, че не искам да кажа това. Обаче само си представи, всички твои приятели започват да използват добавките. Стават все по-секси, все по-красиви. Нямат мекичко около пъпа и привличат абсолютно всякакви мъже и жени и крави и всичко около тях. И изведнъж просто ти започваш да ги псуваш, започваш да ги мразиш, започваш да ги биеш. Кой е задника сега? А? И очевидно няма
какво да ви лъжа, добавките Single Celt са и спонсора на клипа. Искам от сега да ви кажа, че ще застана дългосрочно за тях по три причини. Първо, защото продуктът е български, всичко е произведено в България и вярвам, че когато ние самите си подкрепяме бизнесите, по този начин парите остават у нас, при нас и така ще живеем на едно по-хубаво място. Втората причина е, че буквално се влюбих в двата вкуса, които ми пратиха те, кокос и ябълка с канела. Сега ще направим едно кокосче, брат. И третата причина е, че нямат никакви захари, нула, нада, нищо, само слагат стевия. Single Celt не е монопол и точно това ме кара да им симпатизирам много и разбира се, докато ми дават все пак и 10 000 евро за 3-минутна реклама. Имат 7 вкуса. Какао, ягода, кокос, малина, ябълка и канела, банан, вишна. Само вкус с кара не са направили, момче. Изключително лесно се разтварят във вода, мляко и ако има, разбира се, извратеняци и в бира. Аз лично винаги си правя протеинчето с вода, защото от млечните продукти ми излизат попки, защо не знам. Топа на топовете, ей! Последвайте Single Celt в Instagram, приятели, за да следвате всички мега офертички и схемички. И разбира се, при поръчка получавате промокод ЧЕФО за 10% намаление, защото просто са ларш и просто могат да си го позволят Single Celt. Пак все пак е криза и да има реверанси към вас! Шесто нещо, което определено те прави задник е да забиваш бившата приятелка на своя приятел или съответно бившия приятел на своя приятелка. По принцип това е неписано правило. Не може да унодиш там, където вече е унодено. Колкото и да е секси бившата на някоя вер, тя му е бивша, брат. Не дей да събираш трохите и да си личи, че топките ти решават вместо теб. Има 3 милиона жени в България. Паре хареса някоя друга този път. При жените обаче това пък дори дава точки сексапил, не знам как го правите. Ако при мъжа това се случи еднократно, инцидентно или просто само и единствено от желание за секс, жените просто си го търсят, разбирате ли? Те просто обожават да има драма и така, просто да са на самия ръб на позволеното. И все пак, ако някои мъже спазват бро-коуда, при жените няма такова нещо. Няма бро-коуд при жените. Приятелството си е приятелство, к***ът си е к***ър, нали така, мили дами? Колко често ставаме свидетели на тази гледка, няколко приятелки да изредят един мъж, да не останат по-назад, да види света, да види целия свят, че те не са по-малко желани, господи! Имам неприятна новина за вас, приятели и приятелки, май всички сте 7. Аз само да попитам. Кой не е чувал репликата, на която се осланя цялата идеология на необятната българска тарикатска душа? Пред аптека, пред лаборатория за PCR тест, пред някоя агенция, пред магазин за хранителни стоки, винаги ще се намери някой, който ще се направи, че няма тази опашка от 15 души, ще ги преди всичките, ще се усмихне така леко неволничко и така непринудено на първите трима и ще им каже, извинявайте, аз само да попитам. Хайде, няма нужда. Споко, брат, ние останалата чета си чакаме, тук просто е така да си отговаряме, нали? Не за да питаме. Питай си, влез си, изпи едно кафе с служителя там, пък позборувай, ти все пак само питаш. Отивай последна опашката, не ти е много, знаеш. Поведението ти е малко по-задническо, не много, ама пак има привкус. Заради точно такива хора като теб се е появила и друга родна култова реплика, увековечена на всяко уважаващо себе си гише, увековечена на принтиран лист А4. Тук не е информация. Осма черта, която издава твоето задничество. Всички сме виждали ето този пътен знак, нали? И всички знаем какво правят някой след него, нали? Това е знакът за край на пътна лента. И някой пичове, като видят, че лентата им ще свърши, правят едно радикално ускорение, за да изпреварят максимален брой коли от другата лента и вече в последният възможен момент рязко се врязват в другата лента. Браво, браво, браво! Много ефектно. 3 секунди ли спести или 3 секунди и половина, я кажи. Тук темата за движение по пътищата е толкова дълга, че си плаче за отделен клип. За движение по пътищата в България. Некъде да е другаде. Девето нещо, което положително те прави задник, е да крякаш на касиерите в магазина. Знам, че хипермаркетите нарочно отварят 2 каси от 17 възможни в петък вечер. Знам, че когато веднъж в живота ти отворят нова каса пред очите ти и някой реши да те изпревари на лентата, ти тихо псуваш на майка. Ама виновен ли ти е човекът, който ще те обслужи? Не си ли замисляш какво е по цял ден ти да чуваш пип? Пип?
Пип. Това е достатъчно удрещо по психиката, за да трябва и ти да се притичаш на помощ със своите претенции. Ама как ще ми вземате пари за турбичка? Ама вие по-дребни не успяхте ли да ми върнете? Малко по-скромно, малко по-обрано, нали? Десето нещо, което те отличава като задни части, да говориш силно по телефона в градския транспорт. Винаги съм бил на мнение, че за такива диви селени превозното средство трябва да спира и те да бъдат принудително изкарвани от всички останали пътници в купо. На такива хора трябва да им влезеш остро с бутонките, иначе не разбират. Ми пич ти, ако беше такъв газар, най-вероятно ще си крещиш по телефона на яхтата. Какво ми демонстрираш само лошо възпитание? Ти си филанкишия, толкова. Приятели, това бяха 10 неща, които според мен идентифицират задниците. Ако мислите, че от такъв труд и от такова видеосъдържание смисъл има, можете да станете мой месечен патрон в сайта Patreon със сума близка до вашето сърце. Това не е изискване или някакво условие, моят Patreon е тук, само ако ми се кефите и искате да направите някакво дарение, иначе моето видеосъдържание ще достига винаги безплатно до вас. Патронизация, брат. Благодаря ти. Цъкнете един subscribe на канала ми, за да можете да сте абонирани за моето изпростяване с класа. Камбанката, разбира се, също е наложителна, за да можете да изпреварвате събитията и винаги да сте ход пред другите. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Чао, хора! У-ля-ля-ля! Защо така? Не съм расист! Защо така? У-ля-ля-ля-ля! О, не! Аз съм артист!